Няма се вземе повече. Българската национална телевизия представя Страхил Божикравов в американският игрален филм «Лошо настроение». This morning, Harrier, we get a wild and big world the bad one that took again. I heard in this moment everything money fan forget. Не съм в добро настроение. Ще повторя същото на английски. I have a bell of bother. Искаха да ми подскажат, че ме очаква мъчителна смърт на дъното на някой язовир. Сега ще го повторя на английски. Have a man dead. The bell of weather. Текс. Тази сутрин наистина не ми вървеше. Поръчах си едно уиски, тък му да го изпия. Прощавайте, колко вече се? Часовникът ми, прецизна швейцарска изработка, работеше безотказно. Затова му казах. 7 без 10. Благодаря за уиските. Майката ми се разгони. Прецаках се. Някой отвори вратата на бара. Музиката излезе и аз тръгнах след нея. Жените винаги са ме преследвали, без да съм дал и най-малкия повод за това. Затова реших да замина за... Заминах за... Реших да скъсам с всички и го направих отмах. С думата отмах поздравявам населението на Кърджалийска. Пенка Георгиева Манова, Донка Георгиева Дръткова, Илка Пенкова Дръткова. Моля ви се, престанете, ние сме различни. Знам, че раздялата е тежка, но трябва. Това си го въобразявам.